Фиона, идват моето момиче. Дупе да си е яко. I'm coming home, baby, now. I'm coming home now, right away. Айде бе, мило, бе. I'm coming home, baby, now. I'm sorry now I ever went away. Готова ли си? Да. За какво си готова? За изненада. Затвори очи. Стой така с затворени очи. Аз ще сложа ръката. Now real soon. You've been gone. Coming home, baby, now. You don't know what I'm going through. I'm coming home, I know I'm over. Since you went away. Expect me any day. Какво е това? Виж го, бях сигурна. Градината казах, че Харесва ли ти това? Да, Михо. Дръж го за работа. Държиш ли го? Чакай, трябва да го стана. Пълни го си. Айде, държи го. Миличко, куче. Твой си е тата. Купили ми го. Твой си е тата, купихме го си. Имам си куче. За винаги. Да, имам си кученце. Хубаво ли? Още съм на 4 годинки, а пък кученце. Градината бях казала на леглото, че ще изненада куче. И позна ли тата? Да. I'm coming home, baby, now. They can't hold me back now, no more. Искам си куче. Pressing on, baby, now. Oh, hear me holler and hear me cry. Gonna be with you evermore. I'm coming home. I'm coming home, baby, now. Не му That's what пипай I ушен. say, I say I'm coming home. Something's wrong. The road is long, Е, baby, now. бе. I'm coming home and never more to. Много го е страх, много го е Be страх. out for sure. Ще го правя.